Здравейте, приятели! Какъв ден днес? Тичах от сутринта. Рано сутринта дойдоха моите хубави книжки, както и този тефтер. Виждате ги тук зад мен. Превърнала съм една стая на първия етаж в нашата къща в истински склад. От сутринта опаковаме и изпращаме. Сега най-сетне седнах, за да ви покажа в какво точно се състои цялата тази нова кампания, която правим. Както вече ви обясних, започнахме нова поредица с кулинарни книжки, които са разделени по различните дялове в кухнята. Първата, която излиза, е сладкиши и десерти. Всяка книжка съдържа 35-6 рецепти, както винаги, с илюстрации, с хубаво описание на рецептите. Тук в каренцето ще намерите всички продукти. Имаме и хитринки, които да гарантират правилното изпълнение на рецептата. И това е първата книжка. По-нататък ще ви ги представя една по една, сега най-общо. Следващата е паста. Искам да ви кажа, че в паста съм включила доста рецепти, които никога не съм ви показвала. Имаме различни рецепти с паста, както и тук съм включила, защото много често ме питате, за спагети с мастило цепия. Най-накрая реших да ги включа тук в тази книжка. Само секунда да намеря къде точно бяха. Имаме и доста паста на фурна, канелони, лазаня, няколко вида. Не мога да не откривам. Защо не откривам? Може би трябва да погледна в съдържанието. Както знаете, книжките имат и съдържание. Така. Значи на 58 страница трябва да отидем. Държа да ви покажа точно тази рецепта. Ето я тук. Ето я тук. За любителите на морските дарове съм я поместила в книжката. Това са първите две книжки, както ви споменах. След тях, както виждате, те са еднотипни, вътре са изпълнени по един и същи начин, защото са част от нашата поредица. Следват още 6. Изредих ви ги вече. Ще има рецепти с месо, рецепти без месо, предястия и гарнитури. Ще има една книжка само за кюфтета и рола от най-различни неща. Ще има домашни консерви, ще има печива. Така че в края, когато всички книжки вече са налични, ще имате една пълна колекция от повече от 280 рецепти, събрани на едно. Ето този тип книжки, 8 такива книжки събрани на едно. Защо предпочетах да ги направя на поредица, не една голяма книга с всички тия рецепти? Защото е по-удобно. Всеки от вас ще си закупи точно тая тема, която му е нужна. Не ви харесва паста? Не купувате паста, купувате си сладкишите, купувате си другите книжки. Не ви харесват печива, не ядете хляб. Прескачате тази книжка, не я купувате. И така накрая имате колекция от действително рецепти, които вие реално използвате във вашата кухня. Всички рецепти са лесни, с продукти, които със сигурност могат да се намерят в нашата магазинна мрежа, които не струват много, тъй като всички сме притеснени от инфлацията, от ситуацията в последните месеци. Така че гледах да ви бъда максимално полезна. Другият продукт, ето този тефтер, който създадах, толкова красив, толкова полезен, надявам се, ще ви бъде.
Направихме го с твърда корица и вътре има скрита подложка от дунапрен. Леко мекичък и приятен на пипане. Какво представлява този тефтер? Това не е обикновена тетрадка, в никакъв случай. Започваме ето така. Кулинарните рецепти на семейство и тук оставихме място, за да запишете името на вашето семейство. След което започваме с един раздел целия пълен с полезни неща за кухнята. Ето ги тук, кухненски съдове, различните материали, от които са направени, за, против. Имаме хубави таблички с кухненските мерки, как да ги конвертирате от лъжици в чаши, от грамове, милилитри и така нататък. След това имаме термичната обработка на продуктите, всичко описано подробно. Имаме раздел с подправки, къде и как да ги използвате. И започваме с същинските продукти в кухнята. Различните масла, олио, зехтин, други продукти, които ползваме, оцет, мед, сол, видовете захар, млечните продукти, сметана, мляко, сирена, различни са описани тук. Продължаваме нататък с яйцата, как точно да разберем дали са пресни. Имаме тук означенията върху яйцата, тези кодове, които са написани, как точно да ги тълкувате във всяка тяхна част. Следват месото, видовете меса, къде и как се използват, как се съхраняват. По същия начин продължаваме с риба. Тук съм включила кратки описания как да си почистите риба, как да почистите октопод, как да почистите сепия. Неща, които са доста ценни според мен. Как, разбира се, да съхранявате рибата и морските дарове. Продължаваме с варива като основни продукти в кухнята, зърнените храни, видовете брашно, какво ще е, ориз, ръж, киноа, царевица и всичко, което използваме в кухнята. Тук имаме информация за набухвателите. Различните видове мая, бакпулверът, по какъв начин се използват, къде точно се прилагат. Следват алкохолните напитки. Аз съм ви казвала често, че не пия алкохол, но за вас съм събрала тук в една статика абсолютно всичко за това как се поднасят алкохолните напитки. Различните видове вино, с какво ястие се съчетават правилно, в каква чаша се поднасят. Включила съм бирата като неизменна част от алкохолните напитки, които са любими, и диджестивите. Следва нещо много интересно, как да организираме посрещане на гости. Стъпка по стъпка, абсолютно всичко, което трябва да направите, за да се организирате добре и да направите една хубава вечер. Накрая съм включила и как да организираме правилното пазаруване седмично, така че да не харчим много пари и да не разхищаваме продукти. След което следват повече от 100 странички, ето по този начин направени, където вие ще запишете вашата кулинарна семейна история. Знаете, че рецептите, които се правят в едно семейство, на практика са част от наследството, което ние оставяме на нашите деца. Колко пъти се случва, че записваме в някаква тетрадка на хвърчащи листа, после или ги изгубваме, или ги унищожаваме по някакъв начин. С този продукт ще избегнем точно това. Пригледничко и красиво ще запишем абсолютно всички предпочитани наши рецепти, така че един ден да можем да ги оставим в наследство на нашите деца и внуци. Във връзка с това искам да ви кажа, че продуктите могат да се купят по-отделно. Книжките направихме ги максимално евтини, така че да са достъпни до всички вас. Всяка от тях струва 15 лева. Тефтерът
всяко от тези неща се продава по-отделно. Направихме обаче един промоционален пакет, който ви дава възможност да купите всичко заедно, като към тези неща прибавяме и няколко подаръка. Единият е този красив разделител за книга, който можете да използвате удачно. Вместо да подгъвате, да унищожавате страниците, за да отбележите къде точно искате да отворите. Ето по този начин слагате си разделителчето и работата е свършена. Другият продукт, който създадах като подарък и много се гордея с него, е тази памучна чанта с размери 42 на 38 см. Ето с дръжчица, от чист памук, може да се пере и използва се многократно. Защо се спрях точно на такъв продукт? Ние много пъти сме говорили с вас, че е нужно добре да се организираме в кухнята, за да вървят нещата гладко и да не е изнервящо, всичко да е организирано по възможно най-добрият начин. Точно заради това реших, че като подарък ще бъде много удачно да ви подаря една такава памучна чанта. За какво е нужна тя? Знаете, че всеки път, когато организираме седмичния си пазар, се събират доста продукти, които в магазина обикновено не ги слагат в тези найлоновите торби, които после логично изхвърляме. Те се разкъсват или всъщност няма за какво да ги ползваме. Обикновено слагаме буклук в тях и ги изхвърляме или просто взимаме торбата след като сме я занесли дома и я хвърляме в буклук. И това е един от най-големите проблеми на нашето съвремие, че точно такива продукти от пластмаса, от найлон се изхвърлят и причиняват съществено замърсяване на околната среда. Знаете, говори се много, пише се много, как океаните и моретата са задръстени с турбички, а пък и ние като излезем някъде на разходка в природата, обикновено точно това са следите от човешката дейност, хиляди турбички разпиляни от вятъра навсякъде. Една такава турбичка, аз не съм много сигурна, но най-малко за 30-40 години се разгражда в природата, което е много дълъг период и замърсява сериозно. Сега повечето от вас ще кажат, ние какво да направим, това е глобален проблем. Да, глобален проблем е, но всеки от нас може с една малка стъпчица да допринесе за разрешаването на този проблем. И една от тези стъпки е точно използването на такива платнени турбички. Многократни. Изпирате си я, гладите си я и следващия път прибирате си. Ето виждате, тя се събира по този начин и става съвсем миниатюрна. Спокойно си я слагате в дамската чанта и когато сте в супермаркета, изваждате и си събирате вътре продуктите. Така избягваме замърсяването. Освен замърсяването на природата, другия проблем с използването на тези еднократни, т.е. турби, е икономическият, тъй като тя, не знам, не съм точно сигурна, но едно от 20 стотинки най-вероятно струва. При седмично пазаруване поне 4-5 турби заминават по 20 стотинки. Това е левче. Умножете по седмиците, умножете по годините и получава се една консистентна сума, макар на пръв поглед да не изглежда така, която ние чисто и просто всеки път даваме в супермаркета и после я изхвърляме в кошчето. Така че две са ползите, както казах. От една страна по-глобално да подпомогнем опазването на околната среда и другото е да спестим малко за семейният бюджет. Така реших да направя точно този пакет. Сега даже ще ви покажа как изглежда. Реших да го паковам в едно миниатюрно, в една кутия, всъщност не кашонче, в една кутия всички тези продукти, заедно с подаръците. Да не забравя към подаръците, това са материалните подаръци, които казахме. Шантата и разделителя за книга. Освен тях, към пакета вървят и два дигитални подаръка. Това са една книжка, която създадах специално за подправките
с ползите за човешкото здраве и съответно вредите, защото подправките, освен ползите, знаете, че съдържат различни вещества. Едно вещество, когато се прекали с употребата, може да бъде вредно и точно това е описано в книжката. Всяка подправка, с какво допринася за нашето здраве и с какво би навредила, ако я използваме прекомерно в по-големи количества. Това е едната книжка. Другата книжка, която съм добавила към пакета, са най-добрите рецепти за лазаня. Там са събрани няколко вида лазаня, описани рецептите с снимчица, с подробно описание на продуктите, начина на приготвяне и всичко останало. И така, сега искам да ви покажа пакета, който сме приготвили. Приятели, аз не съм си от дома и ми е доста трудно тук с снимането, защото разчитам на слънцето, което прозира през прозореца до мен. Сега ще ви покажа какво. Ето, пакетът ще съдържа чантата, разделителя, едната книжка, втората книжка и тефтерът. Много се надявам, че всички продукти, които създадах с толкова енергия, грижа и любов за вас, ще ви бъдат от полза. Особено тефтера, за който ви говоря, тъй като струва ми се, че на българския пазар точно такъв продукт няма. Ние сме пионери. Правим го за пръв път. Разбира се, тефтери можете да намерите чисто и просто като тетрадка, където да записвате нещата, но с тези ценни статейки, които съм написала и събрала за вас, мисля, че сме първите, които пускаме нещо такова. Ето и задната част на тефтера. И книжките също се получиха чудесни, много красиви. Ето задната им част, тук на корицата всичко продължава. Пастата, сладките изкушения. Сладките изкушения събрала съм доста неща, които да са леснички и бързи за приготвяне, неща, които няма да ви затруднят. Точно това е идеята на цялата поредица. Приятели, общо взето, това беше. Днес се чувствам ужасно уморена, защото от сутринта тичам по задачи. Първо дойдоха книжките, след това аз бях подготвила предварително всички товарителни, не всички, защото не успях. Всъщност част от товарителниците успяхме днес да изпратим около 75-6, не съм точно сигурна колко пакета, промоционални пакета и още 112-13 отделно книжки. Към някои от тях си бяхте подбрали и тефтера. Сега правя това видео за вас, защото исках да ви покажа отблизо как точно вървят нещата. Оставям ви и ви пожелавам една хубава, спокойна съботна вечер. Изпращам топла прегръдка на всеки един от вас по-отделно.